че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Чуваш, батко, и сърцето ти разтупа. Са от цели улици милаше, мъжете ти под лупа. Са твърде наясно, че за тебе завиточа. До кога ще се въртим все една и съща плоча. Разминаваме се, винаги ме заглеждаш. От главата до петите като скенер ме оглеждаш. Като сянка си ми в нета, навсякъде ме следваш. Знаеш, че те искам, за това ли ме преследваш? Усмихваш се, на мен това хареса ми. Бързо знаеш как да възбудиш интереса ми. Играеш номера научена от кака ти. Внимавай, мила, да не си обелиш лака ти. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Не мога да го крия, аз знам, че те привличам. Само с фантазия за секундите съвличам. За теб нямам никаква подготовка, но готов съм да те взема, макар да има и уловка. Щом те погледна, вече си разчетена. Аз те виждам като книгата прочетена. Каквото имам налично и само на закрито. Знаеш, че при нас всичко е скрито покрито. Не че нещо, ама нищо лично. Като таен агент имаш инфо за мен отлично. Аз ти предлагам с тебе да се опознаем. Нямам време, мила, на OG да си играем. Глътнах няколко магнита, за да те привличам. Знай на всички ми е ясно, че много ще обичам. Как желаеш ти да действаме прибързани? Сигурно си мечтаеш, че вече с тебе сме обвързани. Добре дошла в България, тук не е Токио. Заповядай в нас да гледаме двамата Пинокио. Имам пуканки, кола, бира, даже и дино. Вече имам и новата колекция на Буратино. Съжалявам, но вкъщи е хаос. Само не ме питай, мила, имам ли Мики Маус. Имам нужда от стимул и малко кораж. Щом те боли кръст, ела да ти направя тантра масаж. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат. Каза здравей, не тогава много бързах. Веднъж ме погледна и вече ти събързах. Неясно си нали, че много жени ме искат, а пред моята фурна за топъл хляб се натискат.